Желязната лейди на съдебната медицина. Покажете ми вашите. Нашите какво? Е отново тук. Това не е било инцидент. По-привлекателна. Какво? Ти си такъв мръсник. По-любопитна. Да видим какво имаме тук. По-иронична. Значи всичко е наред? Дай определение. По-проницателна. Това е кръв. По-секси. По-добре внимавай с това. Не пропускайте Дана Дилейни в скрити доказателства от вторник до петък от 20:55 по Fox Live. Беше много вкусно. А сега да измием чиниите. Скъпи, просто ги сложи в миялната машина. Но това трябва да бъде накиснато преди това. Не е необходимо. Открийте новия златен стандарт. Сомат Голд с мощни активатори на накисването. Те проникват дълбоко в мърсотията и премахват дори най-упоритите замърсявания. За съвършена чистота. Съвършено чисто и блестящо. Дори без предварително накисване. Най-добрата таблетка в почистването на съдове. Опитайте сега на специална цена. Победата не е случайност. Победата е навик. Всеки миг, в който един талант е на сцената, във всяка секунда, дори когато си поема дъх, той е победител. Защото е там със сърце и душа. Защото един глас не стига. Защото това е X-Factor. От 9 септември. По-нова. Ако мислите, че купонът е свършил, помислете пак. Don't forget Becky's ballet recital. Дърти хлапета 2. Само в кината. Нивея Биби крем. Вълшебен ефект 5 в 1 с хидратация от Нивея. Биби равен ден. Биби нежна кожа. Нивея Биби крем. Толкова е лесно да споделиш Криспело. Наслада от пухкав крем в хрупкава обвивка, покрита с най-нежния Милка шоколад. Милка Криспело. Осмели се да споделяш безгрижните моменти. Любимото ти извънземно. Любимият ти гений. Любимото ти семейство. Любимото ти ченге. Любимият ти фактор. И дори най-добрите ти приятели ще бъдат винаги по-близо до теб. Добави Fox в своите любими канали. Отиди на Facebook страницата ни за шанс да спечелиш награда. LG Cinema 3D Smart TV или LG Joben фотопринтер. Застелете леглото си с луксозни аромати, създадени от френски парфюмери. От първия ден, чак до края на седмицата. Ленор Парфюмер. Седмица луксозна свежест. Олеле, роклята на мама стана на петна. Добре, че имам от гел капсулите на Ариел. Ариел Актив гел капсули се поставят директно в пералнята, където техният слой се разпаря напълно във водата и освобождава мощен гел, който е 2 пъти по-концентриран в сравнение с Ариел течен препарат за пране за 1 мл. Изглеждаш великолепно. Пробвайте сега алпийския аромат на Ариел Актив гел капсули за дълготрайна свежест и безупречни резултати. Ариел. Безупречен. Представи си истински Кока-Кола вкус и 0 захар. Кока-Кола Зиро. Имай всичко. Те не са отчаяни съпруги. Точно така се и оказа. Защо за нас е обидно, а за мъжете е престижно да са ергени и плейбой? Те са просто отчаяни. Отчаяни жени, които вярват на всичко. И не ги е страх да залагат на несигурно. Ще залагаш ли? Да. Да вървим? Защото нямат друг избор. Щом знаем, че банката винаги печели, защо залагаме? А сексът е само фасада. Ще видим тази работа. Която маскира страха от самотата. Чето обувено списание. Сексът и градът. Утре от 20:55 по Fox Live.